Да. Станислав Гърков, квалификация номер 1, Пловдив Throwdown 2018. Лос 20. Челсон. Казвай, като си готов. 4, 3, 2, 1, време. Шест, 38 секунди до тук. 40 секунди. Айде, дай. Шест, браво. Пет. Шест минути 30. Давай, давай, давай. Шест. Четыре. Пять. Шесть. Браво. 2:20, почва четвърти. Ай, момче. А? Шест. Лягай, лягай, лягай. Три минути от тука. Шест. 3:15. Почваш пети. Айде, 7. Браво. Плюс. 7 плюс. Айде. Дай, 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 дай. Хващи. 2:30 се остава. Айде, момче. Шест. Браво. Давай, давай, давай. Три.
4. 5. 6, 4, 15. Почва 6-ти. Айде, дай момче. Давай. Айде, вече имаш минути 40, няма къде. Тук вече настъпвай малко, айде. Точно така. Браво. 3 още, давай. Давай. Така, това ти е почивката. 2. 1, не пускай лоста, 1. Готов си. Давай, бързи. Давай, почвай. Имаш минута и 15. Минута и 15 трябва, почиш тръстерите да ги свършиш, давай. Ако увеличиш темпото, ще завършиш следващото. Давай. Още един, дай. Добре. Почваш седми. Почвай. Имаш 50 секунди. Дай. Секунди. Готов си да я завършиш тази. Айде, почвай. Айде, 45, давай. Никакво пускане. 1. Дишай. Така се класираш, да. 2. Айде, още. Изпълвай, не. 2. Добре. Давай. 35 секунди. 30 секунди. 30, давай. Бери си да ги правиш, с краката ги бутай. 3. 4. Айде, 2, направи ги. 5. Последно. Последна, можеш. С краката. Бутай. 6. Почвай. 15 секунди, давай. 1, дай. 1. 2. 3. 5 секунди. 4, дай, прескачай! Време! Аз мисля, че направи 3. Мога да се върху. Бро. Не, 7 минути и... Са тук, не да рути. Да. И пак. И... 3.